чувствате вие, уважаеми зрители, като гледате тези кадри? Лично на мен, другата сутринта те не биха ми омръзнали. Сега отново си насочваме вниманието към аерогара София. Колега Алексиев, предполагам, че имате нови събеседници, при това интересни. Толкова сме ги чакали. Една-две права. Ето колегата Савов. Драги зрители, за информация за тези от вас, които с нетърпение чакат пристигането на националния ни отбор, самолетът има закъснение около час и половина. 12:30 се очаква да кацне самолета. Ще изтърпим още малко в жегата, не е като в Съединените щати. При мен е още една нетърпелива група посрещачи. Родителите на Златко Янков, племенника му и брат му. Бащата, вашето име? Георги Янков.
Георги Янков, който беше един от най-интересните родители по време на световното първенство, преди мача с Аржентина. Той се обади в нашата редакция в телевизията Ефир 2. Нетърпелив и притеснен, че е прочел и разбрал, че Златко Янков трябва да пази Диего Марадона. Още не се знаеше тогава, че той е наказан. И прочел, че ще му бъде определено да го пази зоново Златко. И вие се притеснихте, искахте да го пази персонално. Дадохте съвет като футболен специалист. Такъв ли сте? Привет на всички деятели на футбола за големите успехи на българския национален отбор. Считам, че Златко, когато поставяха въпроса да пази Диего Марадона, той трябва да го пази персонално, защото от дългогодишен опит като централен защитник знам, че един футболист, когато се пази персонално, на няколко пъти, що му се отнеме топката, той се затормозва, самоизолира се и не може да участва по-нататък в играта. Затова се обадих, господин Савов, на вас, защото знам, че това ще да бъде залога на успеха. Но, уви, Диего Марадона не можа да се появи пред нашето златно момче. Да, Златко пропусна да се срещне с Диего Марадона. Имаше възможност други хубави мачове да изиграе. Аз и още една информация имам, че вие сте първият му треньор, още като е бил малко момче и е тичал по поляните. И така за твърдост, да се научи да играе твърдо, наистина, както той си знае, но чисто, разбира се, си го карали той да играе бос, а останалите му съперници с обувки. Така ли е? Да. Ние сме от град Средец, от Сранджа планина и така както Дъбовица твърди, така и ние възпитавахме момчетата футболисти, в това число и Златко. Затова ние излизахме срещу тях с футболни обувки, а той бос да може да чувства по-дълбоко природата, по-добро живота, за да може да бъде здрав физически, за да отговори на най-съвременните изисквания на футбола. Защото футбола за нас това е лека атлетика, плюс топка и воля и най-вече да чувства топката, когато човек е бос, най-добре чувства топката, как да я удари, от коя страна да я регулира, за да отиде към целта. Аз искам да попитам майката на Златко Янков как го е гледала, как го е хранила, така че го направи момчето, което най-много тича, твърдо, здраво, бори се всеки мач, се раздава. И ли го възпитахте така? Ами да. Първо искам да честита победата на нашите момчета и да им кажа, че ние се гордеем с това, че те се наредиха на 4-то място и постигнаха такъв голям успех. Радвахме се и плакахме с тяхната победа. И да им пожелая здраве и успех в по-нататъчната спортна дейност. И на Златко лично щастие и успех в спорта. Ще ви липсва ли, ако той има предложение от Англия, ако замине да играе там, ще ви липсва ли или ще бъдете горда като майка? Да, много ще се радвам и ще се гордея с това, но мъчно ще ми бъде за него, но нека да постигне това. Нека да отиде. Добре, ние желаем успех, приятно чакане, още малко ще трябва да издържим, а представете си какво им е било в жегата на тях. Благодаря. Тук са и близките, заповядайте. Близките на Трифон Иванов, когото американската преса нарече пиратът. Добър ден, това е съпругата му. Да, приятно ми е. Заповядайте. Децата, мисля, че техните физиономии личат, няма нужда да представяме на кого са. Това са родителите. Да. Вашето име? Марин. Маринка Павлова. Ами, ако имало роля филмова за Трифон Иванов в Холивуд, ще ли да му дадат ролята на пирата? Такъв ли е в живота? Защото противниковите защитници се страхуваха от неговия поглед. Вас страх ли ви? Никога. Точно пък пирата, това всеки има право да си казва мнението по въпроса. И как изглежда Трифон, за мен е един много нормален, обикновен, добър човек, баща, съпруг. Ами то сигурно е важно да е лош към нападателите. Не знам, сигурно като съпруг е чудесен. Да. На терена изисква да бъде такъв, за да не падат голове. Добре, ама в последния мач той нещо се разсърди и си хвърли фланелката. Излезе си. Прави ли го вкъщи? Хвърли ли чини и чаш? Не. Няма такива случаи. Това за фанелката аз не мога да го коментирам, защото лично аз не съм го видяла, но много голямо напрежение според мен имаше. Умора, очакване за прибиране в България, може би, защото специално ние не сме се виждали 2 месеца. А вие защо не отидохте в Съединените щати? Не ви ли беше мъчно за Трифон? Не искам да коментирам този въпрос, мъчно ми, разбира се, но имаше прекалено много неща, които имах честа да свърша тук. Много сериозни неща. И успях да ги свърша. Смятам, че мога да отида друг път в Америка.
Добре, аз ви го желая вече да отидете на почивка. Това задължително. Ако не за мен, за него. Добре, благодаря ви. Вие ли гледахте внуците, докато го нямаше? Вълнувахте ли се пред екрана на всеки матч? Разбира се, на всеки матч изживявахме всичко. Много трудно, особено при контузии, които го изнасяха и на носилка, и децата. Всички се вълнувахме извънредно много. Да сме доволни, че той се връща жив и здрав. Още мъничко остана да касне самолета. Бащата, вие още малко сълзи ще ви се появят. Че доволен съм от всичките момчета. Добре се представиха на мен това первенство. Нали, първият мач беше по-огорчителен и последният, който малко продължи настроението на... Вижте, те сега като се върнат ще ни оправят на всички настроението. Къде ще си го вземете ли за 2-3 дни да почивате заедно? Да. Добре, желая ви приятен път на обратно и весело изкарване с Трифон. При нас е господин Виктор Андонов, бащата на Ивайло Андонов и неговите братовчери. Господин Андонов, какво бихте казали на вашия син при първите му крачки на родна земя? Добре дошъл. Само добре дошъл и малко е. Мисля, че това, което направиха за България е повече от очакваното и мисля, че цяла България сега се радва на успеха на националния отбор, включая и сина. Мислили ли сте някога, че вашия син ще бъде участник в един такъв голям отбор, четвърти в света? Аз съм един от първите треньори. Цялото юношество премина под моя егида и в моята представа никога просто не съм очаквал, че може да стигне до такъв връх. Означава ли това, че и българските треньори вече повярваха в своите сили, повярваха в това, че могат да правят големи състезатели? Аз мисля, че вече футбола в света е толкова изравнен, така че и ние вече можем да се радваме на успех в световен мащаб, като имам изпредит, че по-настоящем в националния отбор играят елитни футболисти, като Стоичков, Лечков, Балъков и други футболисти. Така, братовчедите на Ивайло Андонов, доколкото знам, вие сте собственици на едно заведение. Как посрещаха там във вашия квартал мачовете на българския национален отбор? Това беше невероятно. Просто хората ликуваха. Такова нещо не е за описване, не е виждано просто. И мисля, че от това нещо се дига страшно много авторитета на българската нация, на хората. Страшно беше. Чувствате ли се горди, че сте българи в тези среднощни часове, когато България побеждаваше? Абсолютно. Абсолютно. България беше извисена от нашия национален отбор. До сега имиджа на един българин в чужбина, аз съм бил и в чужбина, беше много по-слаб. Сега може спокойно да вървиш в Европа и да кажеш, че си българин. Благодаря ви. Това беше мнението на семейство Андонови. Вратарят Пламен Николов изигра само едно по време на това световно първенство, но беше на ниво. Остана вратар, който не получи гол. А и в началото на първенството беше контузен. Ето неговите родители и неговата приятелка. Вие притеснихте ли се при тази вест, че той получи някакъв удар в ребрата и имаше шанс да не играе изобщо? Да, притеснихме се много, но в телефонен разговор, който той ни се обади, аз лично му казах: момче, ако ще червата да се влачат, че казваше и пояса и ще стиска зъби. Той ги стисна накрая. Майката, вълнувате ли се за него? Много се вълнувах, защото още повече аз съм здравен работник и за мен е много ясно какво представлява една контузия в ребро или на друго място. Но, както каза и баща му, след като той се обади, се успокоихме малко. Щастливи ли сте, че изигра поне едно полувреме, записа участие на това световно първенство? Ами вижте какво аз пожелавам на всички майки и съответно и на бащи, да изпитат такива чувства, каквито ние изпитахме тогава и каквито в момента изпитваме. Така чувство на гордост, на благодарност към него. Ние всички сме горди и благодарни заедно с вас, на нашите момчета. Приятелката му, която е една от малкото, която също остана тук, не го ли ревнувате малко? Той беше свободен това световно първенство повечето време. Ами той доказа, че не е отишъл там за нещо друго, освен да играе в футбол. И да ви кажа, аз съм пред всеки негов мач почти пред припадък и не мога да дам никаква оценка. Радвам се за него и го обичам. Къде гледахте неговите мачове? Как ги издържахте така далеч? Сама вкъщи, за да мога да реагирам, да сядам, да ставам, да лягам и други неща.
Добре, аз ви оставям сега на щастието да бъдете с него. Благодаря. Благодаря ви, драги зрители. Само след малко ще имаме възможност да говорим с още от посрещачите. Залата е вече пълна с близки и роднини на нашите футболни герои. Драги зрители, всички, които сме гледали мачовете на националния отбор по футбол, сигурно няма да се изненадаме, няма да ви изненадам с това кой е до мене. Имахме един русокос, малък дявол на терена, Илиян Киряков. Много сте различни вие, явно различни като от типичните българи. Това е брат му, как се казвате? Кирил Киряков се казвам. Откъде, от какъв край сте? Защо сте такива светли? Имате ли нещо не българско? Славяни сме. Славяни сме. Горд ли сте с изявите на Илиян, който започна световното първенство като резерва, накрая се утвърди като титуляр? Да, много съм горд и съм много щастлив. Той показа на какво е способен. Той ли стимулираше Стоичков за тези изяви? Знам, че те са приятели в една стая спяха. Това са глупостите да говорят. Добре, така направи впечатление, че Христо, когато имаше възможност, се гледаше да подаде на Илиян. В обратната страна на игрището Илиян също игра за него последния матч. На терена всичко е позволено. Става въпрос да има успехи само и победа. Добре, знаете ли сега Илиян, като се върне, каква е програмата му? И знаете ли дали е подписал договор с нов клуб? Нищо, не знам. Не знам, каза, че ще подписал, обаче дали е подписал, ще каже всяка. Чувахте ли се с него по телефона? Да. Говорил съм 10 пъти. Хареса ли му в Съединените щати? Би ли останал там да играе? Каза ли ви нещо? Хареса му много. Каза, че няма нищо общо с Европа. Добре, благодаря. Тук е и бащата на Велко Йотов с мъничката дъщеричка на Велко. Велко, който беше най-ентусиазираната резерва. Ако имаше награда на FIFA за най-запаления на пейките, сигурно щеше да бъде Велко Йотов. Малката му дъщеричка се вълнува сигурно, като чуе името на татко. Ама вие в пресата изказахте малко недоволство, че Велко не се появи в крайна сметка на игрището. Това недоволство не е само от мен, това от хилядите запалянковци, треньори и специалисти. Велко искаше да помогне на България, не за себе си. Велко, което си го е направил, той си има перфектен договор в чужбина. Той имаше и сили, място и възможност да покаже. Не само като ентусиазиран на резерва ми и като играч за терена. Да, може би в един от последните матчове имаше място за остротата и бързината на Велко, но предполагам, че макар и само като резерва, вие сте щастлив и горд, че той беше един от тези, които изписаха България с златни букви в нашата история футболна. Безспорно съм щастлив и се радвам за успеха на всички момчета и мога да ви уверя, че днеска Велко, като си дойде, няма да бъде резерва, ще бъде основен титуляр на масата и на посрещането, което ние сме му приготвили. Добре, благодаря. Весело посрещане, весело изкарване. Благодаря. Тук сега ще видите две млади момчета, които също аз не мога да си представя този велико търновски ген. Как го правите така, че да си приличате? Само по външния вид, въпреки че ми подсказаха колегите, познах, че сте... Да, на Красив Бълък съм брат. Вие сте също футболист? Да, футболист съм от една година, почивам по медицински причини. Така, има ли братска благородна завист към Краси? Знаете, в идеалната историка на световното първенство, един от най-силните халфове, фантастичен футболист, грандовете на Европа го искат, а вие още не сте достигнали неговата слава. Няма и да я достигна, както много други няма да достигна неговата слава. Аз се радвам за него. Радвам се също, че той доказа, че е един голям класен футболист, както и в България, така и в чужбина. Няма ли се възползвате от неговите връзки и отидете да поиграете в отборите, където е той? Не. Неговата дума ще тежи, аз съм сигурен сега. Той е един от най-търсените халфове. Ако постави условия да вземе и брат си в отбора. Не, няма да стигне до там. Аз съм ходил в Португалия даже, но никога не е поставил така въпроса. Можеше дори да остана в трета дивизия, но заплащането беше много слабо и предпочитах да се остана така в България. Ние само може да съжаляваме, че на Краси Наумова вървеше някой красив гол да отбележи, въпреки че другата работа си я свърши идеално на терена. Да, градите бяха една от причините. Обичаше да ги мери. Щеше да бъде по-хубаво, ако вратите може би бяха малко по-големи. Добре, има време да се изявява. Благодаря ви.
Това момче тук пък на друг футболист ми прилича. Кажете вие кой сте? Брат съм на Цанко Цветанов. А вие, госпожица или госпожа? Снаха на Краси Балаков. Ами добре, айде да попитаме жените. Вие като така представител на нежния пол, предполагам сте прочели информацията. Заповядайте така да могат да ви видят и зрителите. Имаше информация, че Краси Балаков беше избран за един от най-сексапилните, най-красивите мъже. Сравняваха го с гръцки бог. Вие така като негова балдъза, как го виждате като мъж? Нямам право на това, не мога да го погледна с очите на жена. Добре, а тогава като футболист как го правите? Като футболист е супер. Добре, къде ще го заведете сега, като се върне с брат му? Първо вкъщи. Добре. Ето го и брата. При мене са малка част от запалените посетители. И аз си кажете имената и на колко години сте? Валентин на 12 години. Атанас Николаев Борисов на 12 години. Георги на 14. И аз съм Георги, също съм на 14. И Ян на 14. Кой за вас, кой е любимият ти футболист? Стоичков. Стоичков и Костадинов. Михайлов и Стоичков. Михайлов, Стоичков и Лечков. Наско Сираков, Лечков и Стоичков. А какво ще кажете на нашите футболисти, когато стъпят за първи път на родна земя? Ами да са живи и здрави и все така да продължават в футбола. Пожелавам ми успех. Така, а мислите ли, че можехме да спечелиме Световната купа? Аз мисля, че можех да не спечелиме. Само дето съдята малко ни... Съдята беше французин. Съдията беше французин, да, и ние бихме Франция, когато да влеземе за световното и просто ни анулирани. Значи съдийски грешки ни попречиха според вас да станем шампиони, така ли? Разбира се. Добре, благодаря ви, деца. Градусът на напрежението се покачва с наближаване на времето да кацне самолета, но все още имаме време с пристигащите и пристигащи посрещачи да си кажем по няколко думи. Ето го брата на Цанко Цветанов, по-малък от него, но вече привършил футболната си кариера. Дано пред брат ви има повече игра и то в чужбина. Дано. Специално за мен беше, че нямам достатъчно воля да продължа. Много е трудно да си футболист и то да си на ниво, а той е с голям инат и с голямо желание. Обича футбола. Дано има голямо бъдеще пред него. Заболя ли ви, когато му показаха червения картон в един от най-важните мачове на България? Много. Искаше ли ви се да влезете да го смените тогава? Направо бях тръгнал почти. Аз понеже бях там и плаках на стадиона от яд и от мъка. Затова... Вие бяхте ли при нашите футболисти? Кажете нещо за атмосферата. Какво ви казваше Цанко около мачовете? Ами спокойни бяха, спокойни. Ние сме футболисти и те са. Играем една и съща игра. Който е по-добър, ще победи. Вярно ли, че Цанко е казал, че всички учебници по футбол, всички схеми, всички специалисти трябва да си фърлят дипломите, ако видят как български национален отбор се подготвя за мачовете и как после ги печели? Вярно ли това? Може би, не знам точно. Не знам. Не сме говорили за тия неща точно. Добре, ние ще го попитаме като дойде него. Благодаря ви. Тук са вече и родителите на Димитър Пенев. Добър ден на родителите на Димитър Пенев. Честито! Името на вашия син сега се спряга от целия свят. Щастливи ли сте? Щастливи сме като родители, че сме възпитали такъв способен, за да изведе отбора на 4-то място. Какви ще са първите думи, когато кацне тук на летището? Какво ще му кажете? Първото дума ще го целунем и съм щастлив, че съм очевал такъв добър футболист на времето беше. И също сега стана треньор пак добър и цяла България се гордее, цяла България се радва, че дойдоме ние чак до четвъртфинала. Въобще, кой среснем, кой стигнем, всеки вика, Дюшко, как може да очуваш такъв син? Способен, добър и по характер, и по футбол, и по всичко нещо. Добре, сега той ще бъде толкова заето, толкова посрещачи, толкова хора. Ще остане ли време да види своите родители? И ще ревнувате ли, ако няма време да остане при? Един ни обръща внимание и много ни обича. Искам да ми кажете какво сте приготвили в Мировяне. Сигурно има някой изненада за Димитър Пенев там. Има. Приготвили сме всичко.
Предполагам, че цялото село ще излезе да го посреща. Сигурно, да, ще излезнат и чекат го с нетърпение да се яви. Добре, успех на щастливите родители. Оставяме ви с радостта от посрещането на вашия син. При нас са и родителите на Данчо Лечков, Лечко Лечков и Иванка Лечкова. А госпожа, с какво го хранехте този човек да вкарва такива голове? С български ястия. Ами с какво го хранем? Тя каза с какво го хранем. Госпожата много не му дава надежда да е по-слаб, да може да играе, защото ако идеш много, той няма да може да бягаш, няма да може да издържа. А какви са първите думи, които ще му кажете сега, когато си дойде? Дошъл в България и честита победа. Също и аз ще кажа, че добре дошъл в България, радваме се, чакаме да вземем да сетидим в Сливен, да го посрещнем и там. Тук да посрещнем и Сливен също готвим посрещане там, нали? Там трябва да го посрещнем, Сливен се радва. Той е сливенски юноша. Целият Сливен почти чака силно Сливен да го посрещнем и там. Има ли нещо, за което да му дърпате ушите? За дърпане уши няма, тогава трябваше да му дърпем уши, ние дърпем, беше малък, ама сега вече той не позволи да му дърпаме ушите, понеже е вече голям, не е малък за дърпане на уши. След малко ще се включим отново с семейство Лечкови, а през това време интервюто на колегата Салв. Драги зрители, нормално е и първите държавни мъже на България да бъдат на посрещането. Вие знаехте ли за закъснението на самолета или просто го изчислихте точно на време? Както винаги, точно го изчислих. Не само това, че съм тук, аз бях тук и на изпращането. Сега всички са радостни и има много посрещачи. Когато ги изпращахме, бяхме малцина и нещо повече с тъга така и с едно неприятно чувство си спомням, че нашите футболисти бяха изпратени с освиркване на стадион Васил Левски при последната им контролна среща срещу отбора на Украйна. Тогава само аз и някои други приятели, наистински приятели на футбола, им вярвахме и затова дойдох да ги изпратя, когато заминаваха за Америка. Разбира се, щастлив съм, че вече всички разбраха, че това са едни големи спортисти, талантливи футболисти, едни истински мъже и затова радостта на всички е голяма. И аз също съм тук като един обикновен гражданин, просто да ги посрещна и отново да се зарадвам заедно с всички хора. Председателя на Народното събрание беше и като обикновен гражданин по улиците на София след еуфорията, след победите над Аржентина, Мексико и Германия. Усетихте ли промяната в хората след успехите на едни футболисти? Най-хубавото, което направиха тези момчета е, че дадаха възможност изведнъж хората, които бяха заети всеки със своите ежедневни грижи, с политически страсти, с много проблеми. Нашия живот е просто пълен с проблеми. Да видят, че има нещо по-важно, може би, от личния успех или неуспех на един човек. Това е родината, това е България. Това е националното знаме. Спомнете си, например, че малко преди нашите футболисти да заминат за Америка, едни други български спортисти, националния отбор по волейбол, имаше много тежки мачове с състава на Гърция в Солун. Тогава аз лично отидах, то е много близо все пак до Солун, отидах, подкрепих ги с знаме в ръце, защото, виждате ли, ако ние не си върнем към символите, към традициите, към гордостта от това, че сме българи, че имаме стара, могъща, древна държава и на всичко започнем да гледаме с очите на нихилизма, на отрицанието, на оклеветяването, на завистта, злобата, ние просто никъде няма да успеем в този живот. Много е сложен съвременния свят и само ако се държим заедно, това и Левски го е казал, ако бъдем задружни, тогава името на България ще звучи и в Европа, и в целия свят. Затова аз благодаря на тези момчета, че те повярваха не дори самите в себе си, те просто повярваха в България. В този смисъл ли е и награждаването им с ордена Стара планина и не можахте ли така да го добутате до днес да стане това награждаване? Парламента направи всичко възможно и всъщност в момента той е единствената институция, която направи всичко възможно. Много бързо приехме законопроекта. Вярно, имаше дебати, но по кой ли законопроект няма дебати. Законът е факт, той вече е обнародван. За съжаление, Министерския съвет трябваше да издаде съответния указ за награждаването, не го направи.
но това вече е работа на друга институция. Парламента, поне в този случай с футбола, свърши много добра работа. А смятате ли, че Министерството на финансите така ще им опрости огромните данъци върху премиите, които си ги заслужиха момчетата? Или се очакват по това да бъдат постъпления в държавната хазна? Наистина много пари влезнаха в България от този успех. Аз не знам как ще постъпи Министерството на финансите, но аз още утре на председателския съвет събирам всички председатели на парламентарни групи и членовете на някои от най-авторитетните и свързани с проблемите на финансите комисии и ще направим всичко възможно, дори не защото е този футболен успех, защото има много други талантливи спортисти и спортове. Да не говоря, че това лято имаше великолепни постижения в леката атлетика, преди това в художествената гимнастика. Изобщо един талантлив, даровит народ сме ние, българите. Ще направя наистина всичко възможно, ако ще дори и с малко по-твърди и остри думи, на които аз умея да произнасям когато трябва, закона за спорта да премине и специално в данъчното законодателство да се предвидят текстове, с които спонсорството и даренията за спорта да се освобождават от данъчно облагане. Това много бързо ще реши проблемите главно на онези спортове, които не се радват на така широко внимание, както футбола, и същевременно ще даде възможност младите хора, които сега навлизат в спорта, да почувстват приятелското рамо на своята държава, на своята родина. На нас ни е необходимо, на българите, в този тежък именно период, който заедно преживяваме, да чувстваме, че взаимно можем да си помагаме. Ако няма тази взаимно подадена ръка за помощ, няма да успеем. И не е само парламента, който трябва да свърши всичко в България. То, ако беше така, може би щеше да го направи парламента. Просто всички трябва, и парламента, но и всички останали хора. Аз съм щастлив на този ден. Нека повече дори да не разсъждаваме. Ще има време, ще поговорим по проблемите. Нека днес просто да бъде ден на радостта. Кого пръв ще целунете и на кого пръв ще подадете ръка сега, като кацне самолета след броени минути? Най-напред на треньора Димитър Пенев, защото мнозина не му вярваха и имаха така към него едно нихилистично мнение. Аз мятам, че това е един голям българин, който успя тези ярки индивидуалности, пръснати по Европа, да ги събере и наистина да се опита да направи един отбор. Много трудно му е било и то се видя и във всички срещи, но все пак успя да се постигне един отбор, дори в хода на самото първенство. За него съм приготвил своя букет и за моя любимец в отбора, това е Йордан Лечков. Може би, защото имаме и двамата екстравагантни прически. Вижте, допитайте се до Боби Михайлов, може да си ги промените и двамата. Разбира се. Аз просто всички ги обичам. Така в някакъв смисъл имам чувство, че те са като мои връстници, като че ли заедно сме ритали топка някъде по поляните. Така ги възприемам и нямам някакво чувство така на някаква дистанция спрямо от тях, като някакъв важен държавен човек или прочие. Аз се чувствам един от тях просто. Добре, благодаря ви. Оставаме ви да бъдете един от тях. Благодаря. И така, както каза Байлечко, Сливен вече не е непознато място на картата на света, а с какво света познава Сливен ще ни каже господин кмета Христин Петков. Добре дошли! Благодаря. Модерната в последно време фраза, че нашият национален отбор е най-добрият ни посланник в чужбина. Аз смятам, че с убеждение може да бъде префразирана. Йордан Лечков е най-добрият посланник на Сливен в страната и в чужбина, нещо, което смятам, че Сливен заслужава. Аз съм дошъл тук от името на всички мои съграждани, тези хиляди хора, които имаха желание да дойдат тук, но по които по естествени съображения няма да могат, за да е заява на господин Лечков: Данчо, ние сме с теб, ние ти обичаме. Същото предполагам ще кажат и вашите съграждани. Ако имате нещо да им кажете, заповядайте. Искрено се вълнувам. Желая да има в нашия град повече хора като Йордан Лечков, които да го прославят, които да прославят и него, и България. Повече такива герои, които да ни даряват с радост в това трудно време. И наистина ние умеем да ги обичаме, ние умеем да ги уважаваме. Нещо, което ще докажем през следващите дни на Данчо, когато дойде с Сливен. Добре, благодаря ви. След председателя на Народното събрание, държавните мъже, дойде отново ред и на хората, които са родители, посрещачи, братя, сестри, зетове. Има и един футболист в нашата група, после ще ви кажем защо. Тук е бащата на Петю Хубчев.
Петю Хубчев, който се превърна в стълб на отбраната. Изигра всички мачове срещу Мексико, дори беше съвсем сам. Стискате ли му палци, като остана без помощници в защита и халфове трябваше да му помагат? Естествено, че стискахме палци. Много се радвахме, че издържаха момчетата. Добре, какви са първите думи, които ще кажете сега на Петю, като се върне на българска земя? Благодаря, Петю, че защитихте честта на България и честта на родното село Гложене. А какво посрещено му е определил родното село Гложене? Ами, стига да има време да си дойде. Всичко е подготвено. Кметството специално са подготвили и ние вкъщи, естествено, си го чакаме. Спахте ли последните дни от вълнение? Той изглежда много спокоен на терена. От вас ли го е придобил това спокойствие? Може би, но... Добре, спокойно. Хубаво, че играе спокойно. Добре, тук е и неговата сестра. Как се казвате? Детелина. И сега в Ловеч сигурно ви спират, завиждат ви. Искаха да го видят за почетен гражданин на града, но той малко нещо е сърдит на общинарите. Ще му мине ли? Сега първо аз не живея в Ловеч, живея в Ябланица. И там също ми завиждат. Завиждат ми, хората ме поздравяват, има някои от сърце ме поздравяват, други с малко завист. Предполагам, че на Петю ще му мине и ще благодари на ловчали, че са го обявили за почетен гражданин. Ами добре, ние ще ви оставим на вашата радост с него. Сега ще дадем думата и на Николай Арабов. Дълги години централен защитник в националния отбор, либеро, постът на който сега играе Петю Хубчев. Преди малко споделихте, че на времето като съвсем млад футболист сте били заедно и Иван Вуцов ви е казал да го вземете под крилото си. На какво го научи? Мисля, че Петю постоянно си защити името и авторитета като един от добрите централни защитници в Европа и го показа най-вече на световното в САЩ. Николай Арабов беше техничен, самоуверен и спокоен централен защитник. Имам чувство, че Петю Хубчев от това е прихванал нещо от вас. Ние се радваме на елегантната му игра, на спокойствието му. Аз ще се радвам, ако Пешо е взел нещо от моята игра и той го доказва и го показва по терените в Америка, че Петю е един от добрите и елегантни футболисти. И се радвам много, че се защити името като един от водещите централни защитници в европейския футбол. Аз чух, че вие ще обличате фланелката на Сливен пак да играете. Ако се откажете от този ход, няма ли да привлечете Петю в отбора? Или е много скъп за вас? Не, Петю е много скъп и нямаме тази финансова възможност, за да му платим на Петю. Петю си играе добре в Хамбургер и мисля, че ще продължи да играе, след като Петю е един безспорен талант, бих казал, и го доказва от ден на ден. Николай Арабов на колко години ще продължи да играе сега? Карам 41-та година и ако... Пожелаваме ви още толкова да играете. Благодаря ви много. Благодаря. Сами виждате, Българска национална телевизия прави всичко възможно вие посредством нея да бъдете навсякъде в този наистина радостен ден за българския футбол. Освен на летище София, нашите камери са и на националния стадион Васил Левски. Може би мнозина от вас не знаят, че церемонията по посрещането на българските футболисти от аерогара София след това ще се пренесе на стадион Васил Левски. За това заповядайте и там. Ние сега продължаваме с нещо много интересно. Разбира се, нещо, което можем да гледаме безкрай. Знаете, че големите футболни отбори, големите имена като Бразилия, Германия и Италия и да речем Аржентина, отбори, които са били световни шампиони, тръгват за финалите с надеждата да играят 7 мача.
т.е. да достигнат до финалната четворка. За разлика от друг път, този път 7 мача обаче играха българите. Ето 7-те български американски крачки. Без помпозност, но с необходимия ритуал в такива случаи. Сутринта на 6 юни българската група отпътува за Съединените американски щати. Не тръгнахме с голяма кошница. Опита от предишните участия ни бе научил на това. Жадувахме за една едничка победа, пък оттам нататък каквото Господ рече. А така изглеждаше 11 дни по-късно стадион Солджер Филд в Чикаго по време на церемонията по официалното откриване на 15-то световно първенство по футбол. За наша радост, сред 24-те знамена, които се развяха на стадиона, бе и българският трибагреник. Ето в момента бе представен и отборът на България. А ние все още живеехме с очакването на 21 юни, 4 дни по-късно. Картината вече ви пренася на стадион Cotton Bowl в Далас, откъдето трябваше да започне тази годишното участие на българите в Съединените американски щати. Месеци наред от деня, в който разбрахме, че именно тук ще играем срещу дебютанта на световно първенство Нигерия, всички ние очаквахме този матч. Очаквахме го с надеждата за победа срещу дебютант, но дебютант, който е един от най-силните отбори в света в момента. Нещо, което мисля нигерийците показаха на това световно първенство. Мал шансът споходи нашите момчета още в първите минути, когато една след друга бяха пропуснати две чудесни възможности за гол. От тук нататък всичко сякаш се обърна, всичко сякаш преряза нашите. Нигерийците се разиграха и тесните светкавични контратаки. На няколко пъти направиха българите безпомощни. В крайна сметка Рашид Якини, Даниел Амукачи и Емануел Амунике отбелязаха 3 чисти гола в българската врата и всички ние започнахме да се питаме, няма ли да се повтори историята с българския. Чуваш ли ме? Иванка Христова от Пловдив на 67 години тази сутрин ни изпрати в 7 часа своето стихотворение, което малко преди кацането на българските национали искам да ви прочета. В редакцията, разбира се, получихме много такива стихотворения и произведения, но мисля, че това ще изрази най-добре чувствата на нашия народ. Бъдете живи и здрави, български момчета, да пребъде във веки пеневата чета. Дом и род света прославихте и дадената дума пред народа не забравихте. Далеч от България за нея ви играихте. Затова днес сърдечно, сърдечно се радваме на всички вас. Ликува България! В този ден за всички ни ден славен, за него кой или кой не бе мечтал. Възпяваме отбора ни прославен, героят на световния финал. Ликува днес България щастлива, развяват се победни знамена. Усмихва се небето, небето приветливо, залива обич цялата страна.
Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Дикувай, Българио, в този ден, за нацията славен, за него кой не бе мечтал. Пристига с чест отбора ни прославен, героят на световния финал. Сега България сияе признателна на своите чада. Америка, светът и всички вече знаят коя е нашата слънчева страна. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ни зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. С този самолет изпратихме нашите мечти. С този самолет ги посрещаме Борислав Михайлов, Емил Кремелиев, Трифон Иванов, Цанко Цветанов, Йордан Лечков, Наско Сираков, Даниел Боримиров, Николай Илиев, Илян Киряков, Петър Михтарски, Петър Александров, Петър Хупчев, Златко Янков, Емил Костадинов, Христо Скоичков, Пламен Николов, Ивайло Йорданов, Бончо Генчев, Георги Георгиев, Красимир Балъков, Велко Йотов и Ивайло Андонов. Това бяха момчетата, които носеха гордо нашия трибагреник на световното първенство в Съединените щати. Те изпълниха с радост нашите сърца. Спомняте ли си онази нощ, когато спечелихме първия си матч? Когато всички излязохме на улицата и в която всички се познавахме и си пожелавахме честита победа, без да се познаваме. Тези наши момчета, които за една нощ обединиха нацията под знамето на България и под знамето на българския футбол. Драги зрители, с редовния полет на авиокомпания Балкан, Боинг 737, в момента вече кацнал на аерогара София, се приближават българските футболисти, български национален отбор по футбол, който ни дари с толкова радост, толкова щастие, много сърца, милиони сърца тръпнат в момента в очакване. Всички погледи са вперени към тялото на самолета, от което само след малко по стълбичката ще слезнат футболните герои на България, българския национален отбор. Боби Михайлов, Христо Стоичков, Наско Сираков, Красимир Балъков, Йордан Лечков, Петю Хупчев и всички останали, които в продължение на един месец ни караха да се чувстваме горди, че сме българи. Горди, че са българи, са и тези няколко стотин човека на правителственото летище на аерогара София, които са в очакване на нашите футболисти. Естествено, тук е и президентът на Република България, Жельо Желев, председателя на Народното събрание Александър Йорданов, много официални лица, министри, депутати, разбира се, най-близките на футболистите, съпруги, родители, деца. Въобще, наистина обстановката е тържествена, като за посрещане на истински национални герои. Тази вечер пред екрана едва ли могат да ни спрат. Юнаци лъвове летят и топлят сърца горещи в победните им срещи.
Ето, че самолетът на авиокомпания Балкан с симптоматичното име Плиска, напомнящо за името на старата прабългарска столица, след малко ще се отвори. Автобусите на аерогара София се приближават, за да качат тези, които наистина всички напрегнато очакваме. В автобусите са най-нетърпеливите посрещачи. Разбира се, многобройните фото, радио и вестници журналисти, които ще имат удоволствието първи да срещнат националните ни представители, да запечатат момента на пристигане на родна българска земя. Драги зрители, сигурно всички вие в момента си връщате в съзнанието тези мигове на радост, тези мигове на опиянение, които нашите футболисти ни дариха от далечната американска земя, от континента, който стана свидетел на най-големия успех в историята на българския футбол. Успех извисил ни до четвъртото място, четвъртата футболна нация в света. Влезнахме там, където само избрани влизат, само футболните аристократи. Ето, че и България е вече страната футболен аристократ. Сигурно ще ви е приятно да се връщате в мислите си и в въображението си към тези знаменателни победи, тръгнали от първата на наши футболисти на световни финали срещу отбора на Гърция. След 30 години очакване нашите южни съседи изпитаха силата на българския дух, силата на българското футболно вдъхновение, силата на това поколение, което най-после разчупи проклятието, което теглеше на български футбол на световни финали и спечели тази победа с 4-0. Започнала с двата гола от дуспа на Христо Стоичков. Христо Стоичков, който най-после накара българите да се чувстват горди, че имат силни футболисти.
И докато в този момент света все още не беше открила футбол на България, защото победата над Гърция не прозвуча кой знае колко грамотевично, дойде матчът срещу бившия световен шампион и финалист на миналото световно първенство Аржентина. Матчът, който изведнъж накара света да открие, че България на това световно първенство и то не случайно. Победата с 2-0 с головете на Христо Стоичков и Наско Сираков накара световните мас-медии и особено тези на нашите потенциални съперници в следващите кръгове да обърнат внимание на тази малка страна с такъв, оказва се, наистина голям отбор. Защото идваше ред на Мексико. Страната, двукратен домакин на световни финали, страната, която на мачовете на световното първенство в Съединените щати изпълваше стадионите със собствена публика на мачовете на Мексико. Именно тази страна с многомилионно население и с чудесен футболен отбор трябваше да изпита за пореден път силата на българите в един драматичен матч с може би най-красивия гол на Христо Стоичков на това световно първенство. Започнал щастливо за България. Дори и сякаш изглеждаше като ученик съдия на този матч, сириецът Ал Шариф, не можа да спаси мексиканците от това, което българите бяха замислили за тях. Въпреки изравняването на съществуваща дуспа, въпреки червения картон незаслужен на Кременлиев, българските футболисти надиграха Мексико, стигнаха до продължение и дуспи, а там всички си спомняме еуфорията, всички си спомняме звездния миг, който настъпи за нашия капитан, нашия вратар Боби Михайлов. Боби Михайлов, който хвърли в отчаяние, тъга и сълзи цяло Мексико и който накара България цяла нощ да стои на крака, България да се радва, да плаче, да изпадне наистина в еуфория от спасените дуспи. Завършили с победното попадение на Йордан Лечков. Попадение, което бе симптоматично за класата на нашия футболист, защото в следващия матч България вече на полуфинал, и то не срещу кого да е, срещу настоящия, вече разбира се бивш световен шампион, бивш, защото той бе изхвърлен от борда на тези световни финали именно от България. Матчът на века можем да наречем този четвърт финал. България-Германия. Отново съдия имаше думата в този матч, отново не бе в наша полза тази дума. Дуспата на Матеос обаче само раздразни българския дух, за да дойдат онези незабравими минути между 70-та и 80-та, когато отново Христо Стоичков с перфектно изпълнен пряк свободен удар. Няма да ви припомняме какво направи. Той просто ни подготви за най-големия успех, за да дойде и минутата на Йордан Лечков, който с златното си плешиво теме накара Бодо Илгнер, Юрген Клинсман и всички останали световни шампиони да преклонят глава пред българския национален отбор по футбол. България-Германия 2-1 на четвъртфинала. И за първи път в световната история отбор от източна Европа, и то отборът на България, се класира за полуфинал на световно първенство по футбол. Мисля, че тук е апогея на представянето на нашите футболисти. Всички знаем, всички помним трудния, равностойния, достойния матч срещу още един световен шампион, трикратния световен шампион, отборът на Италия. Великолепната игра на Роберто Баджо, която в един момент почти предреши изхода на матча с двата си гола. Все пак Христо Стоичков отново намери начин да се разпише след спълнен Наско Сираков. Той реализира дуспата 2-1 първото по време, 2-1 крайен резултат. С това България си осигури бронзови медали, влизане в четворката. Така последния матч срещу Швеция беше без значение. Въпреки загубата от 4-0, ние сме благодарни на нашите футболисти за това, което направиха. За това сега с нетърпение, с вътрешно вълнение, разбира се, което вече е и видимо в редиците на посрещачите, ние чакаме нашите национални футболисти. Вече виждате, че автобусите на авиокомпания Балкан с журналисти, с посрещачи започват да се приближават, защото само след малко в един от тях ще бъдат и 22-мата национални футболисти, заедно с техническото ръководство, своите треньори, масажисти и ръководители. Предполагам, че
Не само ние се вълнуваме толкова много, както и посрещачите. Първия автобус спря малко в страни от официалната трибуна. Това са журналистите и придружаващите лица. А в момента на вашите екрани това е гвардейската рота, която очаква кацането на нашите футболисти и изпълнението на поздравителния марш. А повече от нас може би се вълнува и господин Желю Желев, който в този момент се появява на входа, за да приветства нашите футболисти. Зад него виждам господин Янчулев и много други официални лица. Хора, които обичат спорта, хора, които обичат нашите футболисти и хора, които направиха наистина много за успеха на българския футбол. Приближава се и рейса с нашите футболисти, хората, които очаквахме толкова дълго, хората, които направихме толкова много за нашата страна и за любителите на спорта в нея. Драги зрители, камерите на Българска национална телевизия в момента проследяват автобуса, в който е събрано цялото българско футболно воинство. Цветът на българския футбол, поколението, което ни направи щастливи и горди, че сме българи, щастливи и горди, че имаме такива футболисти. Щастливи и горди, че сме четвърти в света. Ето ги. 22-мата, които накараха в продължение на един месец света да говори за България. Оставаме ви да се насладите на емоцията от тяхното пристигане. Разбира се, ще им дадем възможност да кажат първите думи на родна българска земя. Първи думи на българска земя. Честито, добре дошли! Първи думи на българска земя. Много се радвам, че пристигнахме живи и здрави от това дълго пътуване и малко съм изненадан така приятно, нали, от посрещането, което ни устрои българския народ. Сега ни ви посрещаме. Първи думи на българска земя. Много сме радостни и щастливи от това посрещане. Много сме развълнувани в момента. Ще говорим по-късно. Щастлив стъпването на наша земя. Искам да поздравя всички футболисти пред нашата цяла общественост. Искам да... Благодаря. Искам да ги уверя, че както ние бяхме на това световно първенство сплотени, така нашата нация да бъде, нашия народ да бъде сплотен. Желая здраве на всички тези, които са ни наблюдавали през периода на нашите финали и особено тези, които обичат футбола. Желая за бъдеще винаги да ни преследват. Искам да благодаря на всички футболисти, които всички добре се изявиха и бяха прекрасни. Добър колектив, това, което е моето желание. Благодаря. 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 Ето го и щастливия баща. Добре дошъл. Цяла България ви гледа в момента. Първите думи за народа, който ви чакаше с такова напрежение, с такава радост. Ето, чувате посрещането. Вашите две дъщери бяха най-нетърпеливи. Естествено, много съм радостен, тъй като заминахме 24-ти, пък се дойдохме 4-ти. А Христо Стоичков е и футболист номер 3 на това световно първенство. Доволен ли си от това място? Не знам дали съм футболист номер 3, но със сигурност знам, че още един път български футболист спечели златна обувка на това световно първенство. Честито за голмайсторската титла. Приятна почивка. Си.
Ивайло Андонов, добре дошли на Българска земя. По една дума за България, която ви гледа в момента. Какво, само щастливи сме, очаровани сме, просто не знам какво да кажа от това посрещане. Ето го Наско Сираков, който явно си е намерил отново обицата на щастието и прилича вече на американец. Нещо за България, за българите, които ви гледат в момента. Съжалявам, че нямам достатъчно ръце, за да ги прегърна всичките. Трогнати сме изключително много това посрещане. Най-смелите ни очаквания не сме го очаквали. Цяла България ви гледа в момента. Мога да ги видя. За знамето! Пирно! Запо! Чуц! Той е вдигнато от Стичков, Михайлов и Костадинов. И сега ще ви прочета текста на Владимир Събев и Надежда Захарева, написан тук по повод посрещането на нашите момчета. Поклон на тебе, чета юнашка българска, с баш войвода Димитър Пенев. Пенев, треньора. В четата са Боби и Трифон, Петър и Цанко, Илян, Данчо и Златко, Краси и Емо, Наско и Христо Комата. Юнаци, български мъже. Серят им травми доктор Гевренов и масажиста Запрянов. Момци резерви чакат команда в бой да се хвърлят победен. Среща ви с обич семята родна. Скъпи български футболисти, скъпи чеда на България, тук на летище София ви посрещат държавното ръководство на Република България, вашите роднини, близки и приятели. На стадион Васил Левски, пред сините екрани на националната телевизия и пред националното радио ви посреща българският народ. Онези, които по цели нощи, опиянени от чувството на патриотизъм и национална гордост за вашите успехи, празнуваха по улиците на българските градове и села и страдаха, когато националният ни отбор търпеше загуби. Сега Република България е четвъртата футболна сила в света и двама души от българските футболисти са включени в състава на въображаемия идеалният футболен отбор на планетата. Никога до сега България не е имала такова постижение и такова международно признание. Никой до сега не е успявал да изпечели толкова много милиони симпатизанти, приятели и привърженици, както нашият национален отбор. Благодаря ви от името на българския народ. Да сте живи и здрави, вие и вашите семейства, за да ни радвате още дълги години с такива успехи. На добър път!
След приветствието на господин Желев, други приветствия ще поднесат официалните мъже на България от звуците на великия нашия войник. Дай ми мене. Вики, дай ме мене. Среща ви с обич земята родна. Чрез вас научи целия свят какви герои ражда и днеска българската майка юнашка. Юнаци, български мъже, добре дошли! В символичния отбор на света. Добре дошли на българска земя. По няколко думи, цяла България ви гледа в момента. Добре заварили, искам да кажа първо на всички. Радваме се, че доставихме толкова много радост на хората. Само искам да ви кажа, че половин България вече е по вашата мода на прическа. Направо е мания прическата, Лечко. Аз нямам прическа, аз имам само една кърпа на главата, не е прическа това. Студено къде не е прическа. Искам да ви кажа, че когато пристигна председателя на Народното събрание Александър Иванов, той каза, че ви хареса, защото имате еднакви прически и е ваш почитател. Значи е мода. Не сме единствените, където имаме толкова много коса по главата. Очаквахте ли такова посрещане? Аз имам чувство, че посрещаме световни шампиони направо. Очаквах такова посрещане и съм щастлив че създавахме толкова радост на този български народ, който изживява трудни моменти в момента. Просто нямам думи. Вие там в Америка осъзнахте ли какво правите наистина? Какво постигате? В Америка не можахме да го осъзнаем и тук, като стъпахме на българска зима, не стана по-изяснени са, тъй като там под ритъма на световното първенство е малко по-различно. Добре, успех и весело изкарване с близките и познати. Да, благодаря много. Още малко. В момента цяла България ви гледа. Трифон Иванов, който холивудските журналисти определиха като пират. Обаче май противникът на нападатели повече се страхуваха от него. Нека да запазим силните думи, просто да отолим малко жажата. Аз съм достатъчно щастлив и доволен на всичко това, което постигнахме. Аз мисля, че тая малка България, която е тук, просто направихме народа щастлив и това е най-важното. Очаквахте ли такова посрещане? Не, аз просто нещо невероятно. Много съм щастлив и много съм радостен и искам да благодаря на всички. Кабелите. Драги зрители, виждате каква е еуфорията. Не е много лесно да се достигне до героите. Те са заобиколени от близки, роднини, родители, познати. Боби, очаквахте ли такова посрещане? Нямате ли чувство, че световни шампиони са кацани на българска земя? Вижко, четвърто място за България, все едно Бразилия е станала световен шампион. Така че това ни е много тържествено посрещане за нас, но мисля, че сме го заслужили. Благодаря.
е събрана тази вечер пред екрана. Едва ли могат да изпрат юнаци лъвове летят и топтят сърца горещи в победните им срещи. Господин Сталийски, вие сте известен футболен запалянко и привърженик. Впечатлен ли сте от проявите на нашите футболисти и от това, което виждате на Аерогара София? От малък ритъм българския народ знае, че съм от Левски. Бех юридически съветник на БФС, сега сметам пак ще бъда. Важното е, че няма сини и червени, има България, да живее България. Това, което направиха нашите, не мога да направим никога политиците. Благодаря. Всички, които са за автобусите, да се качат на автобус. За бъдещите планове на Емилко. Това беше Емил Костадинов. Емил Костадинов, футболиста, от който целият свят се възхищава. Футболиста, който ни изпрати на световното първенство в Съединените щати. Първи думи на българска земя има. В момента цяла България гледа прякото предаване от посрещането. Очакваше ли такова посрещане? Не, честно да кажа, не очаквах. Ти знаеш, че като излезеш на улицата ще имаш чувство, че световни шампиони се прибират. Вие осъзнавате ли успеха, който постигнахте? Наясно ли сте какво направихте на световни футбол? Мисля, че доста време ще ни отнеме да го осъзнаем. Добре, сега какво предстои в чисто човешки план? Какво ще правиш днес и утре, например? Ще видя моите роднини и ще почивам, най-вече ще спа. Добре, приятна почивка. Ликува днес България щастлива, развяват се победни знамена. Усмихва се небето, небето приветливо, залива обич цялата страна. Ето го, Златко Янков, добре дошъл на българска земя. Осъзнавате ли какво правите? Къде се намирате? Четвърти в света. Как се чувстваш като футболист на четвърта футболна нация в света? Чувствам се много добре. Всичко тук е нормално. Много се радвам от всичко това, което е организирано до сега. Председател на Народно събрание, президент на републиката ви посрещнаха. Знаете ли, Да, разбира се, това е голям жест от негова страна и от всички, които сме събрани тук. Добре, какво ще правиш днес и утре, първите 2 дни на българска земя? Първо ще се видя с най-близките, които ме очакват и мисля да се прибера до Бургас. Благодаря, приятел. Мерси. Америка, светът и всички вече знаят коя е нашата слънчева страна. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ни зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем.
виждаме отбора ни прославен, героят на световния финал. Ликува днес България щастлива, развяват се победни знамена. Усмихва се небето, небето приветливо, залива обич цялата страна. Браво, българи, горни лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Ликувай, Българио, в този ден, за нацията славен, за него кой не бе мечтал. Пристига с чест, отбора ни прославен, героят на световния финал. Сега България сияе признателна на своите чада. Америка, светът и всички вече знаят коя е нашата слънчева страна. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Браво, българи, горди лъвове, към победи нови с радост ви зовем. Браво, българи, балкански лъвове, към победи нови с обич ви зовем. Сега ще видите на прякото предаване. Христо Стоичков до сега возил ли се в такава лимузина? Очаква ли е такова посреща? Що ми задавате такива въпроси, малко съм притеснен да ви отговоря. Добре, приятен път по улиците на София. Ето още от героите на световното първенство. Емо Кременлиев скромно и съвсем предполагам не си очаква такова посрещане. Първи думи на българска земя. Не съм очаквал и съм много радостен. Какво друго мога да кажа? Две думи на народна земя. Много сме радостни след нашето пристигане. Момчетата за шести път. Ето, че денят настана, да минават океана. И вече няма спор, че имаме голям отбор. Крат си разбрах от първа, а светът те първа.